аз как се казвах? Стамат Темерутков. Трам тарадира, трам тарадира, и рам пам пам, тарадарадарадайда, тарадарадарадира, тадира, тадира, тарам. Отело на Опаки, слушали ли сте? Майко мила, директно се самоубивайте, за да не почвам аз. Баба ми, викаш, лой на баба Пангалозина. Кво е това Пангалозин, не знам. И понеже аз постоянно скитах по цял ден, тя вика, ти имаш вагарец в задника. Значи Пангалозин и вагарец, не знам какво значи. А понеже вкъщи един път бойлера не работеше, аз бях много малък, и баба Бигония, баба Бижонка, ма заведе в женската баня. Аз съм бил на 5-6 години, но още помня, защото окосмената част на жените ми беше точно на нивото на лицето. От тогава се стряскам въобще, като жена свали гащи, вика, моля, ужас. Ми в Габрово гледах вариетето на Николай Георгиев. Има много смешна история с Николай Георгиев, косвена, не с него. Ние сме с един колега режисьор, за да не го дискредитирам, няма да спомена името му, в Прага. И завалява красив дъжд в сезон, в който жените не носят сутиени. Им се очертават мамиларните жлези, да не казвам други неща. И аз заставам пред една и викам, ох, леле, тая сега, ако е фана, какво ще я направя? Тя изведнъж, смятам, че е чехкиня, тя изведнъж, не сте ли вие Теди Москов? Аз съм дъщеря на Николай Георгиев. И аз се вцепених като Пиноки останах. И застанах така, хората почнаха пускат пари да се раздвижа в една кутия. И така, беше веселба. Радвам се, че този дом на хумора би могъл да бъде алтернативно пространство. Защото ние фактически тук в България имаме сатиричен театър, дом на хумора, къде друга да се регламентира хумора, не мога да се сета. И в парламента, разбира се, но там няма вход. Трябва да гледаш само през телевизия. Гледах изложба на постери на Христо Евашев там по едно време. Нали, Евашевите са също габровци, като ние сме, моето семейство, майка ми и баща ми, са близки с Анани Евашев. А майка ми е участвала, макар и по-голяма от него, с 2 години. Христо е 35-та, майка ми е 33-та, е участвала в негово представление с кукли, които той бил направил. Като бях в Ню Йорк, спях в апартамента на Христо Евашев за гости на Лексингтън Авеню, Грамърси парк. В Грамърси парк Джулия Робъртс си разхождаше кученцето. Аз се добочих до нея, как лейди ли, какво и казах, мадам ли, не знам си какво, или мис сис, или мис, не помня вече. Казах, аз съм режисьор от България и много искам да снимам вашето куче, защото съм куклен режисьор за детски филм. Тя не реагира на моята смешка. Дори се състари с 18 години и игра после ролята на баба Цоцолана в Цоцолан Междузвездни войни игра и така. И с картата на Христо Евашев влизах в Modern Art Museum и в други музеи безплатно. Те въобще не знаят американците кой е Христо Евашев, аз покамкам, че съм Христо Евашев, той е модерен художник, айде насякъде отворено. Но от Гугенхайм исках да изнесе една африканска малка скулптурка, не стана работата. И ме арестуваха, добре, че съм много близък с Джин Хекман, който дойде да ме извади от затвора, ма той с пистолет, ушки ме гангстър, всъщност той снимаше филм. И Робърт Редфорд ми вика, ела бе, мой човек, ела тук да ми помогнеш, не мога да си направя ролец. Викам, не. Искам да направя филм аз за този Беров, който отишъл да купи парна машина от Англия. Не знал никакви езици, сложили табелка на врата, този човек пътува от еди къде си до еди къде си. И когато стигнал
до машината, англичаните му забранили да измери. Той все пак, за да разбере как да е превози, е трябвало да има някаква що-годе представа за размерите й. И почна да обикаля, да цъка с език и се спъвал от време на време и падал и по своя ръст измерил машината си. А това дали е така, не знам. Но знам, че като е докарал в Габрово, бил наел и смешник, който горе да седи на върха и да се плези и да измисля смешки, защото децата и населението бягало ужасено, не знали какво идва. И в Дряново заседнала машината между две къщи и трябвало да купи и двете къщи, да ги срути, за да мине машината. Е, такива хора с замах са били тези индустриалци. Града на предприемачите. Ама в добрия смисъл, на будните хора, да. Значи чувството за хумор е чувството, което осигурява всички други чувства. Защото нямаш ли чувство за хумор, ти не може да имаш и чувство за състрадание, чувство за живот, чувство за радост, чувство за тъга. Не може. Чувство за хумор е абсолютно задължително и за мен то е висша форма на интелигентност. Аз затова съм малко по-тъпт.